И така, вече в бокс, както вече знаете, че ще идва ивента на истината след патч 150. Ще идва и ислямиста и ще продава ислямизирани костюмчета. И сега ще ги представим. Тая първо да започна тук мантиите. Те тук са същите. Тук за време. И за сходване на емотикони. Тук са до живот. Тук са костюмите за един ден. И тук вече костюмите. Хайдутски костюм, дворцов, хамелеонски. То затворнически аз чуя, ще го продават. То пък ще ги на сенки, че той бахте тъпи костюм. На мен не ми харесва изобщо. Take this